Филмът за любовта от първи виртуален поглед, LoveNet, предизвика интереса на гостите на Българския културен институт в Лондон. Специално за прожекцията бяха дошли режисьорът Илиян Джавелеков, сценариста Матей Константинов и художникът на лентата Георги Димитров. Атракцията на вечерта обаче бе появата на рок-легендата Джон Лоутън. Добър вечер! Тези, които не са го гледали, предполагам, че идват с добра настройка от опита ни в други държави, където ходил филма и е имал подобни прожекции. Те минават при изключително добра атмосфера и реакция. Сочен за един от най-успешните български филми през последните години, Love.net привлече рекорден брой посетители и се нареди по приходи след касовия мисия Лондон. Ние може да вкараме с маркетингови трикове, които очевидно сме специалисти, първите 20 000. Останалите 180 влизат сами. Събраните над 7000 истории на реални потребители на сайтове за запознанства дават добра основа на екипа да направи интересен сценарий. Истинските истории по-скоро подкрепиха това, което ние бяхме намислили вече. Филмът беше опит да се направи тип кино, което е четивно във всяка една точка от света. След прожекцията, бившият вокал на Юрая Хип с типично английски хумор отговори на въпроси около работата си по филма. How many times they have to say stop? We'll move the camera. Now repeat, stop. We're going to move it again. It takes ages, but he had the patience of a saint. We got there in the end. It was terrific, and I learned all Bulgarian words like Chucky Malko, Chucky. This one is, I did. It was great, I have to say. When Ilian and Matej and Georgi asked me, I said, well, I'm not an actor. And they said, yeah, but you have the face for it. This is my home. Behind me is a recording studio. Виж колко е сладък. I enjoyed every minute of it, and I would love to do it again if they ever got round to do it Love.net too. I am available. Thank you very much. Have a good evening.